All right. Let's see if I can catch a few cats. This is the cat safari. There's another one. What are you doing there? Щука на пятне. И потихоньку ли? Потихоньку. Лекичка? Ами че аз съм с Санди, даже ги усещам по носа си.
Прости. Да, бе, сега ще взема едно трион, ще нарежа малко. Баща ти ви викане. Сега той е господаря. Той командва. Не, той командва, ма аз паля печката. Хайде, бе. Кучай, колко нейлона има, как я стрима? Няма, бе, вишки. То са плечовинки. Има 3-4 дебели дърва. Ай, стига сте си тук. Стой, че се ограда и не се на печката. Стой, че се ограда и не става толкова. Как ти ще се оправят? Стълбата. Кет го.
Okay, this is for today's update.